Ömrüm geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardımda bekleyeni, gözleri yolda. Şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardımda bekleyenin, gözleri yolda, gözleri yolda. Тъмната страна на града превръща улиците в опасно място. Виж снимката, виж добре. Коя е тази? Получихме сигнал. Една жена е призовала за помощ в поръчката си за пица. Ще стоим зад теб. Като отвори вратата, влизаме. Полиция! Не мърдай! Стой на място! Не пропускайте новите епизоди на Опасни улици. Погледни през прозорец. Някой да заобиколи отзад. Всеки делник от 19 часа по BTV Story. 42 до 45. Сега поемаме щафетата. Нямаме право на грешки, помнете. Какво знаем до сега? Че от екипа на специалните части. Опасни улици. Премиерни епизоди. Чакаме прокурор. Всеки делник от 19 по BTV Story. Екипът е последната бариера. Защото тези улици винаги ще са опасни. Дръпнете се! Назад! Видяхте ли откъде е тръгнал пожарът? По следите им сме. Сложете му белезници. Почакайте, станало е недоразумение. Законът е ваш, но улиците са мои. Не пропускайте новите епизоди на Опасни улици. Всеки делник от 19 часа по BTV Story. Истанбул се събуди с шокиращо убийство. Последните събития поставят под въпрос сигурността на обществото. Това не е добре. Някъде правим грешка. Нещата пак се объркаха. Всичко е готово. Има ли полицаи на етажите? На всеки етаж има екипи, шефе. Има промяна. Този случай вече не е за нас, а за Интерпол. Не пропускайте новите епизоди на Опасни улици. Всеки делник от 19 часа по BTV Story. Екипът е последната бариера. Ще обградим къщата. Защото
Тези улици винаги ще са опасни. Пусни ме! Ела тук. Какви ги вършиш? Какво става тук? Нападна ме! Хайде, по-бързо. Проконтролирахме всички записи на разговори от колите. Набелязахме район с радиус 5 км. Пусни я! Не пропускайте новите епизоди на Опасни улици. Всеки делник от 19 часа по BTV Story.